да седиш, да взимаш от тази чак там. Давай. И си скачаш. Или само Ние ще сме 4. Да ми дадеш каската. Дай навика на... Скал. Значи може да бъде жълта, може да бъде бяла, може да бъде оранжева. Значи нося вода, всъщност не ми трябва каска. И така и първи трябва. Всъщност всички трябва да носим каски. Трябва да сме обжата. Пита и Стафа. Легайте ли му пътя? Вие следващите ли сте? Това е патрул, който ме ориентира. Аз от малките минат по тренинг срокът. Различно. Да, се загубят. И това е малък за тях. Минават, маркират на всеки. За време и се връщат. Ето, виждате как се седи на съседния. Трябва да стигнеш до мене, да стъпиш на оранжевата линия. Ако падне това, да виждате много. Гледали ли си? Още нагоре. Шубите се навържат. Циркаджи. Всичко е подсигурено. Значи идеята да, че ако тръгне да пада, това Стъпай на лентата, тук и се издърпай горе, трябва да стъпиш прав на лентата. Там горе се не завържа? Това ще си там се справи. Ще си минат, знаете ли как минат? По-добре от нас. Боже, като катерици. Не носят си ли сега си завършили съответните курсове. Те знаят, предварително всичко е проверено. Но може да е колко предварително, когато те помни за купили горе. Да. И да се слагам шапката, защото аз се отълих колко от тук, не да. Допълнително да не Вземайте да го пуснете. Спирайте го. Давай, закачай ти бутилка. Ти да твой... Направи малко по-голям. Къде ти е капак? И не поливай долния, го наливай в шишето. Как се казваш? Мишо. Мишо, следващия път мога да напълниш малко повече, защото сега си до... Да си губите време. Догоре се пълни. Това е водача на пътя. По метална